Миналата седмица говорихме за ползите и вредите от ваксините и за това трябва ли имунизациите да са задължителни. Срещнахме ви с една майка, чието син е прикован към инвалидната количка след вакцинация срещу полиомиелит и с друга, която е убедена, че неправилно поставена ваксина е причина малкото и момиченце да си отиде преди да навърши 2 годинки. Днес продължаваме разговора за това какво рискуваме, когато вакцинираме децата си и какво, ако не ги имунизираме. При мен са Ружията Георгиева и Петкана Бакалова. И двете са майки, които споделят опасения за безопасността на ваксините. Ще ги споделят и с нас. Тук е и главният държавен здравен инспектор към Министерство на здравеопазването, доктор Ангел Кунчев. Здравейте! Здравейте! Кажете ни най-напред, вие вашите деца вакцинирали ли сте ги? Ружията? Да, моите деца са вакцинирани, защото така гласи закона към днешна дата. Аз съм юрист, така че... Но имам опасения. Тоест, ако имах деца сега родени 2010 година, бих си замислила дали да ги вакцинирам за въвеждането на новите 2 ваксини от 2010 година. Петкана, вие имате 3 деца. Да, двамата ми сина са студенти вече. Те са големи, 91-93 година и дъщеря 2007 година родена. Големите ми деца са вакцинирани. Малката не, с изключение на ваксините за хепатит, които поставихме в самото начало. Още при раждането? Не само при раждането, това беше целенасочен избор, тъй като към този момент имахме контакт с човек, който е вирусоносител, избрахме да вакцинираме само за хепатит Б, отказахме останалите ваксини. Защо? Отговорът е много труден на този въпрос. Решението, което взехме също, факторите са много. Не знам дали мога в резюме да обобщя всичко, което така прочетахме, дискутирахме с съпруга ми, за да вземем това решение. От една страна ще започна, разбира се, с нежеланите реакции след ваксини, не защото те са основен фактор в нашето решение, а защото непрекъснато се така спекулира с тях. Истината е, че такива реакции има. Да, редки или много редки, когато ваксината се поставя правилно и когато няма програмни грешки при самото поставяне, но такива реакции има. И в доказателство на това по света са създадени фондове за обезщетение. В Германия още 60-та година, във Франция също. 70-те години започват в Дания, Швейцария, Швеция. 78-88 създават вече в Обединеното кралство, в Щатите. Статистиката на Световната здравна организация от една страна и на доклад на Националната програма за компенсация на увреждане след ваксини на САЩ казва, че за Германия само в този период на действие на фонда са обезщетени 4000 души. Имайте предвид, които са пострадали доказано след поставяне на ваксина, които са доказано, защото едно такова решение обикновено се придружава от съдебно решение. Съвсем скоро на 22 февруари приключи едно дело в Обединеното кралство. Детето е обезщетено с 90 000 паунда след 18 години съдебни битки. За всяко такова решение стоят много лекарски комисии и много специалисти, които потвърждават пряката връзка между ваксината и увреждането. Доктор Кунчев, у нас има ли доказани случаи на деца и хора пострадали от ваксини? Значи, когато казваме пострадали, трябва да е ясно в каква степен говорим, тъй като нежелани реакции след вакцинация, както и след прилагане каквито и да е други лекарства, разбира се, че има. Въпросът е колко чести са те и до какво водят. На практика ние получаваме годишно, различно е, между 10-15 до 20-20 и няколко съобщения официално в съществуващата система. Всички те се проверяват изключително. Цялата документация се иззема, има комисия с представители на Изпълнителна агенция по лекарствата, съответните педиатър или пък друг тип специалисти, епидемиолози, които разглеждат цялата този набор от документи и правят преценка доколко това може да бъде свързано с ваксината, защото за никой не е тайна, че особено в първата година от живота на детето вакцинациите са чести. То получава до 11-я си месец поне 10 приема и е много лесно и така се възприема веднага от всички връзката на каквото и да е случило се с ваксината. Не винаги това е така. Трябва точни медицински доказателства, за да знаем има ли някаква връзка или не. Защото, вижте, няма по-заинтересовани от нас да знаем, можем ли да съмняваме в качество на някоя ваксина, дори да няма доказателства, дори има най-малко съмнение, както се е случвало преди отделни серии, които някъде, може би не в България, другаде са дали, ние веднага ги спираме до изясняване на случая. Има ли поне един случай на доказана? Да. Реакция? Да, знаете, че прекъсвам. Един случай на доказана реакция в България. Има ли? Има, да. В Бургас това са случаите на деца, които развиха поствакцинален
полиомиелит. То не се нарича точно така, но на практика дава някои от симптомите на полиомиелита. Това са явно доказани и в практиката се вижда връзката от приемането, симптомите и това, че децата наистина са получили ваксина точно на този. Тоест, от 45-та година За до... две. Така. От 45-та година, когато започна вакцинациите в България, до настоящия момент 2014 година, имаме доказан случай на 2 деца. За сравнение, в Щатите годишно се подават около 30 хиляди доклада към съответната система за докладване на случаи, от които 12% се сертифицират като сериозни. Това означава парези, това означава трайни мозъчни увреждания, в някои случаи смърт. Общо от 1989 година, когато е въведена системата, има доказани 1129 случая на смърт, около 3500 доказани случаи на трайни увреждания с обезщетения, които надхвърлят 2 милиарда и 600 милиона долара. Тоест, вие какво твърдите, че в България има опит за прикриване на случаи, в които... Говоря, че в България системата за установяване. Да, методика има. Методика има. Но какво предвижда методиката? Съгласно нашата наредба... Нямаме време да се занимаваме с Говорим, че в България системата за докладване на съдебното решение за присъждане на обезщетение с прякото доказателство за връзка с ваксината. Има разлика, много страни го осъзнаха, видяха, че след въвеждането на такава система започва, меко казано, източване на тези фондове и използването им, меко казано, не е по предназначение. Огромната част от хората, които ни гледат, имат да направят един простичък избор и да се ориентират за себе си. Точно така. Да спазя ли закона и да вакцинирам децата си, или да се опитам да го заобиколя и да не ги вакцинирам, за да ги Нека да кажа предпазя. само 2 думи. Не е въпросът в закона. Никога системата на районните здравни инспекции на епидемиолозите не е разчитала на това, че ако майката не е убедена, че това ще предпази детето й, ние ще я убедим, като я напишем 100 лева акт. Това са глупости. Няма друг човек, който толкова да се грижи за здравето на детето си, колкото майката. И нашата цел е да й дадем цялата необходима информация, но цялата необходима медицинска и доказателствена информация. Извинявайте, това, което пише в... преди да вакцинират, мога да го кажа от собствен опит. Питайте ги, от сменете ги, търсете такъв, който ще ви даде информация, който знае всичко за... Има достатъчно такива хора и аз ги познавам. Само, че когато чета в интернет, че ние сме част от мафията, която иска да унищожи децата, че ги тровим... Несериозен разговор и... Има такива твърдения. Едно мнение от Фейсбук само да прочета. Точно това пита Лили Петкова. Кога ще се спре порочната практика пациентски организации и експертите могат да получават финансиране от фармацевтични фирми? Наистина има така твърдения на пациенти, че има корупция в цялата система. Така ли е? Искате да говоря от името на пациентска организация, при положение, че не съм член на нито една такава. Експерти, в смисъл да приемем, че имате наблюдения върху бранша като цяло, не го отправям като вас. Сега, искате ли да ви кажа един реален проблем, с който в момента се борим? Толкова колкото ни атакуват, защо правим имунизации, защо са толкова много, по същия начин ни атакуват пак пациентски организации и пак майки, защо ни имунизираме срещу варицела, защо ни имунизираме срещу хепатита, защо ни имунизираме срещу менингокок, все ваксини, които са включени, срещу ротавирус, които са включени в западните календари. Така че ние сме непрекъснато между чука и наковалнята и е много тънък избора, колко да е натоварен имунизационния календар. Сега, може да само за една секунда. Значи, системата за докладване в България не е достатъчно развита и затова има дефицит на доверие в здравната ни система и с основание. Защото докладването минава през личен лекар, който може би направил програмната грешка да не съхранява правилно ваксината или да постави в неправилен момент. Тоест, във всички нормални развити страни по света има система за докладване директно към организацията, която наблюдава. Примерно към районната здравна инспекция. Родителят може да докладва по интернет, с писмо, с факс. Вижте, ние в момента системата за докладване няма как да изчиства. Няма информация за нежеланите реакции. Аз съм сигурна, че и аз и много родители бих искали да разберат следното. Сега, примерно, Полина Иванова, наша зрителка във Фейсбук, ни пише: майка съм на дете с аутизъм, от усмихнато и говорещо чисто бебе на година и 3 месеца, казващо мама, тати, баба, дядо, как прави патето и така нататък. Синът ми се превърна в невербално, хиперактивно, с дефицит на вниманието, вяло дете с умствена изостаналост. Никой не може да ме убеди, че не ваксината е тази, която доведе до заболяването на детето ми. Ето за това става въпрос. Никой не може да я убеди. Тогава как да я убедя? Кажете ми. По повод на това нещо, този юнак, английски лекар, който написа глупостите, загуби правата си, защото беше манипулирал. Кой английски лекар имате преди? Който първи съобщи, че след такава вакцинация се получава аутизъм. Бяха направени изследвания в десетки страни с стотици хиляди деца и знаете ли какво е? Един много интересен пример в Дания. Неимунизираните боледуват повече от това заболяване.
Ето това са резултатите, ама за това говорим. Дайте да извадим на практика цифрите, официалните, а не да пишем една жена каза в интернет, защото тогава няма разговор, тогава няма спор. Има научни изследвания, проведени, и за които аутизма, отхвърлят... и за мултиплената склероза. Има десетки научни изследвания, които категорично отхвърлят връзката между ваксина и тези заболявания. И същевременно, извинявайте, че ви прекъсвам, има съдебно решение в Щатите вече. Първото, което доказва връзката между аутизъм и аз защо ви казвам, че ваксина, съдебни решения и експертни решения има разлика. Само, че за съдебните решения стоят експерти. Повярвайте ми, Добре, какви опасности вие виждате в изпълнява. ваксините, за да може да чуем какво пък казват лекарите? Какви? Опасностите са така или иначе посочени от производителите на тези ваксини в техните листовки. Да, тук стигаме до важния въпрос за съдържанието. Ние и миналия път се опитахме да засегнем въпроса. Има ли живак, алуминий, формалдехид и други такива неща във ваксините? Не е важно какво има в една Как се отразяват това на децата? Не е важно какво има в една ваксина. Навсякъде, където отворите сайтовете на здравните министерства в Европа и в Щатите, ще видите противодадени нежелани реакции, описани. Няма значение какво има в една ваксина. Казано, че родителят трябва да наблюдава детето си след вакцинация от 1 до 6 месеца, зависи каква е ваксината, за странични ефекти. Те са по-слаби, обичайни, като температура и така нататък, или пък по-сериозни. Ако един родител има тази информация, наблюдава детето си, той може своевременно да реагира, дори и за много по-сериозни нежелани реакции и те да не бъдат, последствията да не бъдат толкова тежки. А тук в България няма информация за това. Няма никакво значение какво има в ваксината. Не ме интересува. Не, мен ме интересува. Има ли във ваксините живак, алуминий и как се изследвано ли е това? Какъв ефект дава върху развитието на мозъка, примерно на едно бебе? Разбираме. Без да има преки доказателства за пряк вреден ефект, преди 10 години ние взехме решение и премахнахме, въведахме изискване при въвеждането на търговете, във ваксините, които се ползват до 1 годишна възраст, да няма или да има там следи, които не могат да се избегнат, тиомерзал, който е много важен компонент, тъй като той осигурява чистотата на ваксината. Това тя да не бъде замърсена, да не се развият бактериални условия. Но така или иначе индустрията си е нейна работа да се намери замърсен. Тиомерзал е съединението, което съдържа живак, от което толкова много се страхуваха всички. Така че ние го въведахме. Съдиха на фирмите за това. Въпреки това го въведахме. Въведахме една от компонентите на ваксината морбили паротит рубеола да бъде със специален щам, който се счита, че дава по-малко странични реакции, по-малко менингити. Пак ни съдиха, пак спечелихме и тя беше въведена. Така че всичко, за което има най-малки съмнения, ние сме най-заинтересовани, ако щете дори чисто персонално, защото правим нещо. Знаете ли колко имунизации се правят в България всяка година? 2 милиона и 300-400 хиляди. На базата на тия 2 милиона и 300-400 хиляди говорим за странични реакции. Айде вземете листовката на аспирин, вижте там какво пише за странични реакции. Що не обсъждаме колко е вреден той и как трябва да се откажем веднага и да не го правим? Всяко лекарство има странични реакции. Въпрос на доза, въпрос на спазване на технологията и правилното му приложение. Доктор Кунчев, вие деца имате ли? Разбира се. А вакцинирани ли са? За всичко възможно. Включително и за такива, които не са в календара, като хепатита. Има едно твърдение, че най-много невакцинирани деца има в лекарските семейства. Това слух ли е? Няма как да го докажем. Не бих казал. Няма как, аз също съм чувала. Така или иначе, към момента темата според мен не е за или против ваксините, а за или правото на свободен информиран избор. Но закона в момента, закона за здравето, приет 2005 година, преди да сме станали член на Европейския съюз, е в противоречие с нормите на европейското право. Европейската конвенция, европейското право за правата на човека. Там е изведен в нашия закон един патерналистичен подход, който извежда общото благо пред частния личния интерес. Но в крайна сметка аз мисля, че и общото благо вече е увредено, тъй като много невакцинирани деца има, но са записани като вакцинирани. Тоест в детските градини, във всяка една детска градина има невакцинирани деца. Това всъщност прави този подход вече недействащ. Затова мисля, че дъщеря, между другото, след като не е вакцинирана, тя на детска градина ходила. Тя не е посещавала на детска градина. Заради това? Да, заради това. Тя не е посещавала детска градина. Аз лично, ние решихме, че битката трябва да бъде открита, че не е почтено да се скрием зад формално вписани ваксини. Избрахме този път. Това, което искам да кажа, че една промяна в законодателството в посока препоръчителни ваксини би провокирало здравната ни система да се реформира и да бъде по-добра. Да има фонд за обезщетение, както имат повечето държави. Какво става с едно дете, което е получило пареза след смъртта на родителите му? Кой се грижи за него? Значи има фондове за обезщетение, има по-добра система за информиране на родителите, по-добра система за докладване на случаите за нежелани реакции. Какви са рисковете? Да чуем истина сега. Вашата дъщеря не е вакцинирана. Какви рискове е поела Петкана, като нейна майка, с това решение? Айде, за да говорим с примери и да не теоретизираме,
и да не се връщаме в 50-те години, а само преди 2-3 години, морбилната епидемия в България, 24 починали. 2 от тях няма ги забравя никога, защото бяха братче и сестриче в едно семейство и умряха през 2 дена. От всички деца на тая майка, от село Драгоданово, Сливенско, само тия не бяха двете имунизирани. Кажете ми какво по-голямо доказателство да ви дам за това какъв е риск. Моля да се намеся по връзка с този случай. По данни на Българския Хелзински комитет има доклад. Там са заболели 2900 и няколко деца, не си спомням точната бройка, от които 52% не са били вакцинирани. Останалите са били вакцинирани. Това просто не е вярно. Само да погледна данните от доклада. Данни имаме точно за вакцинираните, не вакцинираните. Тези, които се водят вакцинирани или с непълна имунизация, или с написани вакцини. 5 от починалите са били вакцинирани, да. Между другото, никой не казва, че вакцината осигурява 100% ефект. Няма такова лекарство, което да го осигури 100% ефект. Но дори да е 70, 80, 90, то дава необходимо. Също, което говорим за грипа. Извинявайте, защо не обсъждаме в момента? Защо не въведахме грип за рисковите групи? Защо трябваше тази година десетки хора да умрат, защото те умряха, факт е, продължават да умират и сега, само защото не са вакцинирани. Нямаме починал от грип вакциниран. Това е истината. А знаете ли, че има вече няколко хиляди иска срещу ваксините, които бяха за птичи грип и свински грип по света, защото е практика ваксините, новите, много често да се пускат на пазара без сериозно, предварително, теренно проучване в ограничена група хора. Особено говоря за ваксините за грип. Така че медала има две страни. Това, което ще кажа е, че към този момент, в състоянието на здравната система на България в момента, ние преценихме, че вероятността дъщеря ни да се разболее от тези заболявания по-малка, пред риска, който поемаме, проследяваме целият процес на поставяне на ваксините, от съхраняването им, от лични лекари, информиране и така нататък. Липса на система за докладване, липса на система за поддръжка на хората, които са пострадали. Много малко време. Искам за няколко много бързи отговори да ви помоля. Подкрепяте ли искането на наистина все по-голямата група родители да има избор? Семейството дали да вакцинира или да не вакцинира, с кои да вакцинира, с кои да не вакцинира. Изненадани, но аз също мисля, че рано или късно България ще премине към западната практика, това да не е задължително условие. Само, че трябва необходимо ниво на зрялост на обществото. Докато ние черпим информация не от специалиста, от лекара, а от интернет и от един човек каза, това няма как да бъде въведено, защото крие много големи рискове. И за тия, които изпълняват закона, и за тия, които искат да си предпазят децата. А за госпожата, аз между другото, честно искам да кажа, че останах много приятно изненадан от тях, защото са много информирани, знаят точно какво искат и голяма част от исканията им са напълно справедливи и те могат с малки промени в нормативната база да бъдат наистина направени. Тук разговорът е нормален и спокоен. Но дори за госпожата, която не е имунизирала детето си, знаете ли колко често се срещаме с другото? Колкото ги е страх от ваксините, толкова когато детето бъде прието в Западен институт, идват и правят за един месец 15 ваксини, защото са задължителни. Сега, мога ли да се вмесна? Няма дете заминало за щатите, което не е имунизирано за 15 болести. И тогава се правят за един месец и никой не го е страх от нещо. За финал. Първо, дъщеря ни... наистина са ви запишили, да ви преценете какви да сте. Специално за ваксините искам да кажа следното. Изборът много често е предопределен от лични причини. Дъщеря ни е дете на възрастни родители. Аз съм била на близо 38 години, съпруга ми на 45. Както и предположихме, тя е с един много по-слаб имунитет от мога да сравня с първите си деца. Смятаме, че тя общо взето боледува често и имаше много трудно и поставяхме дори ваксините за хепатит, за да бъде в добро състояние. Аз смятам, че при този имунизационен календар ние рискувахме повече. Сега вече, когато е на 6 или на 7 години, между другото направихме справка, оказа, че в рамките горе-долу на година бихме могли да поставим без да я заплашим, примерно част от ваксините. И смятате да го направите? Не, нямаме намерение да го направим. Тя ще направи избора си, ако трябва да замине за щатите, няма да ги поставя за един месец. Имаме културата да знаем, отишли сме в районната здравна инспекция. Просто няма да влезе в щатите. Няма да ги поставим за един месец, каза. Това, което искам да кажа като финални думи. Системата трябва да бъде реформирана. Правото на свободен избор ще провокира реформа в нашата здравна система. Не само ние. Много други родители, а и вероятно и част от хората, които са в различни възрастови групи, страдат от дефицит на доверие към здравната система в България и то основателно. Нека да минем към препоръчителния избор. Избор, да.